Здравейте, аз съм Шаро и както виждате днес играем вашият любим Педо и се намираме на една анимирана карта, която не е и знам името, пише ли го някъде? О, и да го пише, не ме интересува така. Ще направи ли този джъмп? Ебат, фейла. Оле, перото е там! Оле, край. Край, аз заминах. Аз се заминах. ле, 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 ле. Не, не тръгвай на тук, молоти се. Оле, ле, фак. Тръгна ли след мен? Ам. почти. Наляво, надясно, Оле, -ле мале! Ху. Добре. А, трябва да бъда много внимателен някъде на е Темит. Айде, качи се бе. Хм. Аха, ето го там. Ху! Здрасти, Пел! Стикмен! Стикмен, пази се! Не! Айде, е, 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 замина. Ммм, знаете ли какво ще направя О, защо си ерор? Мамо. Защо си толкова голям ерор? Я да се кача тук. Ето така. От високо мога да виждам абсолютно всичко. Здрасти, Флаш Какво правиш мен? Я да им колко точки имаме. 2800. Кой ще бъде следващият скин, който... О, вече има скин VIP Max, леле. Аха. Да го видя голямо. О, стич. Не, ще бъда Йола. Хм, само че трябва да събера още малко. Така, Перото изчезна някъде и след малко ще тръгна да го търся. Я, ти пускаш емоджита с очила. Оооо, тъглайф. Ти си имаш емоджита, аз пък си имам цаки. Оле-ле, рън, рън. Еми, моето приятелче умря. А Перото тръгна по мен. ле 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 ле, ле, ле края аз загинах. Края аз загинах. Не знам на къде да бягам. Нямам идея. Наляво, надясно. Ай, спипваме. Темит. Хайде бе брат, какво я чакаш? Виж, тя ти се разкрачила. Давай, скачай. Виж, даже има още една. Леле, мале. Започваме втори рунд. Аз не мога... А, качих се най-накрая. От тук, от там, от тук, от там. Сега трябва да скача на тази къща, обаче дали ще успея. О, да, успях. Сега от тук, на там. О, леле. Перто, всъщност, има как да се качи. Олеле, този пич е гениален. Вижте го. Качил се там. Хм. Дали ще успея? Я за да се кача. Да пробвам ли? Всъщност, какво им пречи да пробвам? 3, 2, 1 Така Той ето от тук се качи От тук На тук мога също да мина Вау Абе ето Не, не, не Стой са Как да се върна? Абе аз ако си се от тук, знаете че много трудно може да ме види Оу! Оу Мръдни се Хелло <laughs> А така Леле, ле, не ми се разкрачваме момче <laughs> а... Чакайте. Защо не мога да скачам? Искам да се скача. А, не. Охо, пелото, стой. Искам да се върна от другата страна. Плиз. Темит. Страх ме е. Защото ако падна, може да ми е фатално. О-о. Добре. Сега ще видим дали ще бъде фатално. Тай нагоре. Натам. И сега. Искам да се пробвам на ето това нещо. На това клонче. Айде бе. Я да видим. Май няма да мога обаче да скача. Е, не. Fail of the week. Така. Здрасти, черно коче, Какво правиш? Ай, той се опита тук да се качи. Ей, не ме копирай. А, а! Ле, не мале, паднах. Ах, ти лошо куче. Стой сега. Алелуя. Е, Не, не, не. Далеч, далеч. Здравейте, момичета! Защо сте толкова грозни? Отврат. Хм. Тук малко трудно може да се качи. Абе, защо няма някое по-така странно място, дето... Хелло, Васил Калинчев, хелло! О, шапки е! Здрасти! Сузените! Далеч! Далеч! Рак! Рак далеч! А! Така! Ето, че картата се смени! И познайте кой е Педобер! О, да! Това съм аз. Има а, 12 човека, които са живи и сега те трябва да бъдат опустошени от мен. Да видим. 3, 2, 1 и аз съм на свобода. Хм. Къде сте се скрили, мои сладкищчета? Елате ми, само да ми паднете направо. Оу, оу. Това е пресна следа. Това е прясна следа. Уху, хелло. Фърст Така, Хм, има ли някой тук? Мац, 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 мац. Знаете ли какво? Аз може тук да изчакам. Тук да изчакам. Но пък има твърде малко хора. Така че, я да видим. Има ли някой на гости? 3, 2, едно. Фо! Няма никой. Сериозно? Къде са всички, бе? Това е най-известният спот. Защо няма никой там? Хм, тези хора нещо си правят ебавки с мен. Как може да няма? Никой, само един човек. Брех. Добре. Сега ще ги спипам. Хм. На тук, на там, на тук, на там. What? Аха! Здрасти, момиченце. Ела тук да си поигра с теб. Няма да те народня. Като багер те сгазих. А, някой друг да си поигра с него. Я да видим. За тъгала. Газ да дупка. Айде бе. Зави ми се свят. О, я вижте колко приятелчета си имам тук. Един, два, три, четири. Оп, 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 оп. Леле, тръгвам се теп! Тръгвам се теп! Аха, това няма да ви се получи обаче, нали знаете? Нали знаеш, нали знаеш, няма да се пучи. Настигам те, настигам те. Ей, настигам те, настигам те. О, край, край. Айде, де! Защо тичам толкова сбавно? Ей, каква съм аз някаква китайска мечка? Обърна се обаче, няма! А! Много ме ядосваш, е да досваш, знаеш и тази работа. че ме ядосваш? Е да а! О! Хелло, гърл! Хелло! ха Не ти се получи нещо, а? Не ти се пучи. Чай сега, откъде ще доша? а? Ето, тук ще дойш, или не? Знаете ли какво? Ела тук. Ела! Бум! Дабл а! Как ме прескочи, бе, брат? Как ме прескочи, бе? Айде! Rest in peace! Колко човека бих? Деве човека! Е, бачи, чужо съм. Дали, дали, оплетох си езика. Найс. Nice. Hmm. Деве човека, колко са живи? Трима! Леле! Трима човека, трябва да ги убия. Трябва да ги убия. да си правят бавки с мен. Прескачат ме! Аз да не съм ви кубила, бе! Я да им тук да им някой се крие. Охо! Свити! Хелло! А, ввоста ме! Кво е превъртане! Демит, нещо бъгна. <сълът> а, what? Играта, нещо се е бара с мен. Много бързо мърда мишката май. Охо! Въгнен Въгнанчела тук! Е, ти не оставяш следа! И сега ще ми е трудно да те открия. Накъде тръгна? Мейби на тук. А може би не. Не знам, май не, не оцирихме страната. Остават само двама живи! Ще успея ли да ги убия? Дори да не успея, мисля, че се справих страхотно. И успях да изнасиля половината сервер, това го офелнах. знаете ли, че някой мозък е тук? И да се надява да не го спипам, а? да видим. Бързо! 25 секунди! 24! Хелло! Няма никой. Ех! Демит! Хм. Еми, изглежда, че няма да успея да ги убия. Но пък... Защо да не пробвам да ги намеря я? И е, няма ги тук. Еми, каквото такова, убих цели 10 човека. Та хората, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде че Бай-бай!